Здравейте! Здравейте! Може би трябва да започнем с това защо сме тук. Представете се на нашата аудитория, ние сме сигурни, че те ви познават, но все пак представете се и кажете защо днес правим това интервю с вас. Аз съм Лидия Стаматова от Бургас съм и сме тук, за да ви представим новата ни песен Сила една. Аз се казвам Вениамин Димитров, също съм от Бургас и сме тук да представим новия ни видеоклип към песента ни Сила една. Вениамин, ти си познато лице на бургаската общественост, на хората, на меломаните с участието си в едно популярно музикално реалити. Може би ти трябва да започнеш да ни кажеш какво ви събра заедно с Юлия. Ние сме с нея приятели от няколко години, така доста добри приятели сме. И всъщност решихме да го направим това заедно, защото така имахме някакви такива готини идеи. Аз си представих музиката, която бях написал. По нея започнахме да пишем текст и двамата. И всъщност така се зароди текста. Това се случи някъде може би около преди година. Април месец миналата година започнахме. И продължение така, целият проект всъщност отне около една година да го завършим. Но мисля, че се получи нещо страхотно и нещо истинско. Юлия, лесно ли е да се работи с Вениамин? Показа ли някакъв момент на звездност, така като по-популярен? Или... Ние с него сме много различни хора и по време на цялата тази работа имаме доста различни мнения, но в крайна сметка сме се изтиковали за да направим този хубав проект. Разкажете ни малко повече, песента ви е публикувана в YouTube, нали така? Колко гледания има до момента? Песента ни е пуснана може би преди 5-6 дни някъде. И за тези дни събрахме около 23 хиляди гледания, около 900 положителни оценки за проекта. И общо взето страшно много хора ни подкрепят в социалните мрежи и ни пишат всякакви такива много хубави съобщения. Всъщност, че чак са плакали, когато са слушали самата песен и си гледали клипа. И това е най-важното за нас. Оценката на хората. Оценката на хората. Можем ли да очакваме песента да излезе и на малкия екран? Водите ли разговори с някои от музикалните канали да започнат да излъчват и по телевизия? Можем само да се надяваме, че тя ще бъде забелязана, защото тя наистина заслужава да е чута, да бъде чута. Аз и всъщност нашата вокална педагожка доста така полагаме усилия по някакъв начин това да се случи, повече медии по някакъв начин да проявят интерес към това. Имаме няколко така по-големи медии, като БГ Радио, примерно, които проявиха интерес от самото начало. Надяваме се с времето всичко да се получи както трябва. Някои медии се дърпат, това е нормално, защото песента, която предоставихме, не е поредната комерциална песен, която хората може би искат да слушат, така да го нарека, която се предоставя на хората по някакъв начин, но направихме нещо качествено, според мен, нещо истинско и нещо, което докосна по някакъв начин хората чисто емоционално. Щом сте готови с първия проект, предполагам, вече почвате да мислите и за втори или все още е рано? Ние ще продължаваме да пеем и живота ще покаже дали ще имаме пак съвместни проекти или не. Да, може, ще не се знае. Времето ще покаже, да. За финал, какво бихте пожелали на вашите фенове, на хората, които са слушали песента ви или които сега ще я чуят от ефира на Vox Бургас? Аз искам да им пожелая да бъдат живи и здрави, да бъдат много щастливи и да изпитат тази любов, за която се пее в Сила една. И искам да благодаря на всички, които бяха до нас и на вашите зрители, на вас. Благодаря за поканата. Много ви обичам всичките. Аз искам да им пожелая много здраве, това е най-важното. Да бъдат щастливи, да вярват в любовта и тя да ги води напред. Благодарим ви. Ние благодарим.